Трябва да цениш парите. Всички ти пари са много пари. Трудно да направиш пари. 2 пъти по-трудно е да ги задържиш, а 5 пъти и 10 пъти по-трудно е да ги умножиш. Това е основният принцип на парите. Ако не уважаваш парите, ти няма да забогатееш. Значи 2 лева са много пари. И 5 лева са много пари. И 10 000 лева, те са много пари. Никой не се родил научен и никога в началото не се печели. Даже евреите казват, че когато загубиш началото, са много щастливи, защото ще се научат. Ако загубиш по-късно, значи загубите са по-големи. Милиони да ви остава, ако не сте хора и нямате акъл, ще ги загубите. Нищо да не ви остава. Ако сте хора, ще направите милион. Но ти, ако нямаш капацитета или нагласата да вземеш, няма който го налее. И с един приятел Любо бяхме на бригада. Го запознахме в Северна България, бяхме на бригада Врачанско. Много интересен район. И там се станахме приятели. И като се прибрахме вече в София, почнахме следването, само се чудим какво да правим. Решихме, че барман се печели страшно. Той вика, давай да се фащаме барман. Викам, чакай, веднъж ще съм против друг да уча. Викам, като барман, викам, те ще се отрекат от мене, викам, ще му побъркат. И какво мислим? Той вика, жаби. Стехме жаби, отидехме да ловим жаби. Брачи. Какви скачат, бе? Ние не можем да една жаба. Калата колени. Бяхме взимали петромах си бутуши. И аз викам, Любо, аз съм до тук с жабите. Ти, ако искаш, викам, ходи. След това решихме да гледаме зеленчуци. Викам, Любо, аз съм гледал само пилета и зайци. Като ученик гледахме пилета да забогатеем и зайци от дете гледаха. Нито в едното, нито в другото не намерихме в еда. Пилета гледахме 1000 двора на един приятел, хванах един шап и измрях. Само загуба. И викам, нито едното, нито другото ми се гледа, защото викам, страшно тежка работа. И какво да правим? Взимахме зеленчуците. И взимахме ни малки масички миши такива, по-евтики, и продавахме репички и салати. И се разделяхме, цял ден стоим, се разделяме накрая по 3,50, 3,84 лева. А на ъгъла, до чешмичката, една женица, Селенка, си продаваше пинг-понг, казваше, дали. И такива дали, дворовите по селата да пием. И влезче букетче. И гледаме, все пак инженери сме, гледаме и почнахме да броим. Се се продава едно левче. Ние цял ден стоим, 9 лева, 8 лева, 10 лева. Така, чакай, дай, почнем цветя да гледаме, за кой гледаме тия репичките. Насъдихме тия 8000 и взимаха да цъфтат. Добре, ама луко си излязаха болно. И не разбираме и загниват. Тръгне да расте гладиола и умира си. И аз казвам, виж какво, почнахме да разучаваме нататъка и видяхме, че има и други цветя, естествено. И почнах аз да чета за вече лалета, зубили, нарциси и главата ми пламна, че това е по-доходно. Сега, през това време, ние като почнахме вече да купуваме луковици, се усетихме и почнахме да купуваме цветя готови да ги подаваме на едно, в София. И оттам печелихме. Но това е печало от търговия, т.е. купуваш, продаваш. Това искам да кажа, че търговията насъпортваше повече, отколкото производството. Производството почти нищо не прави. Горе-долу закърпвахме някаква печала, но толкова минимална, че тя не може да нахрани. Хранеше на търговията. Какви открития бях направил, които ми правиха големите печалби. Откритието, първото ми откритие е панделките. Никой в България не знаеше какво е панделка. Т.е. хората, които излизат, защото сигурно са знаели, аз не съм излизал, не ме пускаха до любимец, камо ли да излезе на запад, дори където и да е било, и не съм виждал панделки. Обаче в един момент видяхме едни панделки, един сърбин донесе ни панделки. Почнахме да вързваме панделки на цветята, които бяха доста атрактивно, не на панделчица, с ярки цветове, сини, зелени, червени, които сега пак ги слагат, и той започна да ми внася от Сърбия. И първите панделки ги внесах в България аз. Ги пуснах на частници. Като роките бяха по 3 см и аз измислих с 2 браснарски ножчета, закрепени на една пластмасови пластинки, да ги режа на 3.
пускайки панда, като ги реже на три, само минават през едно каналче, или както е, трудно да се обясни с думи, и ги режи по 1 метър. И така от ролка, която струваше 8 лева, справих 24 лева. Пазарния обяд, плога с кашони, всичко се правеше по 100. Пандойки ти прави 100-кратно повече пари от цветята, естествено. Значи целофана се прави пясък, той е много тежък. А в Асеновград произвеждах едно фолио, което е като найлон, само че много тънко и играе ролята на целофан. Толкова е тънко, че не можеш да хванеш разликата между целофан и това. Целофана тежи, а това не тежи. И купил цели ролки, почнах да ги развивам на парчета, т.е. колкото е необходимо за букет. И измислих една вечер една рамка с 2 дръвчета така и 2 така и започнах да навивам ролката и режа рамката и стават листчета за цветя. Почнах тях да ги продавам, значи целофана вървеше 20 стотинки от държавната такова, аз го продавах по 8 стотинки. И печелих толкова, колкото, защото на мен ми излизаше 3 стотинки. И без труда да слагам. Така че тройна печалба. Та, вземах ключовите и почнах да ги съвдявам в 1-2 часа през нощта, което е пълно спокойствие, влизаш си спокойно, отваряш си, слагаш си цветята, минаваш в другия магазин, отнема ти 10-кратно по-малко време, значи в трафика и в бързината няма къде да спреш това вместо примерно 3 часа да разнасяш сутринта от 8 до 11 примерно, ти го разнасяш за 1 час и всичко спокойно. Сутринта идва продавача, собственика, гледа си стоката, тя е с примерно 100 букета от това, той си дава си поръчката през деня, носиш му през нощта. Това беше, не знам как го направих и как стана, може би съвсем случайно, защото не съм го мислил, казвам честно. Просто Стевка ми даде ключ, оттам взема ключовите на 10 магазина. Това уби конкуренция. И всичко в този живот, всеки опит има за какво. Рано или късно му идва времето. Дето викат, научи нещо или направи едно добро и го закачи на тавана, ще му дойде времето. И така стана. Ако нямах този опит в България, никой не може да побия там. А там е толкова лесно, че то просто е инфантилно лесно. Слагаме 10 кофи на велосипедната пътека, коиздачите минават, пишем 2 марки и обръщаме една кофа и хвърлим 2 марки там. Хвърлям. И като минават, само като минават, те си взимат букет, примерно 5 букета, по 2 марки, 10 марки и си хвърлят 10 марки и си развалят. Някой остави примерно 50 марки, си взимат 40. Невероятни хора, невероятни. Това първото, което е невероятно. Значи само докато берем цветята, развадих 100-150-200 марки. След това разнасям с един опитъл и 2 курса правя, примерно, по 400 марки, 1000 марки на ден съм варил. И така направих доста пари и чаках за Америка. Чаках ми 2 години и половина, там отивам и в Америка. Но аз вече отивам с малко пита. Коренно различно, по коренно различен начин се продава, по коренно различен начин се обеда, по количество, схема, работа, всичко е като една огромна фабрика, завод. Работи са на педали, работи са невероятно много. Значи, сбърчи, в Щати се работи, мисля, че в Германия се работи, в Щати както се работи, никъде не се работи. В Германия се знаеш от 8 до 5, не се тича бавно. В Америка се тича, като се носят. Ако не си в нарушение, никой няма ти каже 2. И ако успяваш, на много важни работи, ще кажа, хората ти се радват. И ти се радват искрено, който е пълен шок за всички българи, които стават. Те обичат хората, които се борят. Хората to create something, to create, значи да създаваш нещо. Те след това се отделих в пенсионение и си взимах едни оръжия под найем. Почнах да работя в тях, създавах си много трудно собствен пазар. Какво искам да кажа, че ако не се бориш, нищо няма да направиш. Пазара беше... Никой в Америка не ме е чакал да отида аз и да си продавам цветята, да си ги създавам. И чакат мен и аз да им правя цветята. Няма такова нещо. Отиваш, се бориш, намираш место по слънцето. С ласти, с ногти, дращиш, докато нещо се получи. И беше много трудно.
Ма много трудно. Значи, заеми от приятели, не стигат парите, почваш, мъчиш и много тежки моменти, значи има моменти, които ще кажеш, няма да стане. Просто отказвам, никой не ти купува. Бях се учал, но побих с едно цвете, което се казва ранункулус. Ранункулус, това е едно цвети, което е много атрактивно и го гледахме в България. Ранункулуса се гледа доста трудно и се гледа много дълго. 7-8 месеца на периода на гледане. Сега ранункулуса е едно много интересно цвете и Борито Найденов, когато дойде в Германия, пак се връща назад, ме казваше как се гледа. И имаше тайни. И аз съм ги записвал на касетка с касофон, тайните, и тази касетка се слуша после в Америка, защото да не забравя да пропусна нещо. Той говори, аз го записвам и след това съм го слушал примерно 2-3 пъти, 5 пъти, за да видя. И така, отиваме с този ранункулус, никой не го познава, на един супермаркет да продаваме. Един приятел му ми вика, иди там, вика, пробвай да го продаваш. И като тръгна, поръча 10 000, следващата година поръчка с 10 000 и така ме тръгна бизнес. Това са, когато с труд правиш нещо и разработиш и го правиш с мислене, няма начин да не успееш. Може в момента да ти е трудно, това са основните неща. В момента да ти е трудно, може да загубиш. Както казах, губи се, не само съм губил, много път съм губил. Това е идеята на целия разговор. Искам да кажа, че с упоритост и с честност, тогава само успех е успех, тогава парите са сладки.